Вие сте с третия епизод на супер сериите на Body Constructor. Изминаха 3 седмици от началото и действаме с пълна сила. В днешния епизод ще започнем първата рубрика за хранителни добавки. Ще говорим за аминокиселините, след което ще отговорим на няколко въпроса от форума, които вие, нашите зрители, зададахте. Гледайте, защото ще бъде отново много интересно. Здравейте, приятели! Вие сте с новия епизод на Body Constructor и в днешната рубрика ще разглеждаме аминокиселините продукти. Какво значи аминокиселини продукти? Това включва всички продукти, тъй наречените комплексни аминокиселини, тежки аминокиселини, аминокиселини в разклонена верига. Аминокиселините са основата на хранителните добавки. Днешната рубрика няма да включва отделни аминокиселини, като глутамин, бета, аланин, аргинин. Ще говорим само за комплексните и за аминокиселините в разклонена верига. В днешната рубрика също така ще ви запозная с отличителни особености на добри продукти, как вие да избирате най-добрите продукти, как вие да избирате продукти, които съответстват на вашите цели и как цялата тази информация да допринесе да правите по-разумен, образован и целенасочен избор, когато закупувате хранителни добавки. Едно от основните неща при избора на хранителни добавки е не само цената, не само качеството на суровината, но и дозата, която получавате за парите си. Така че много е важно при първоначалния избор да четете етикетите. Не се хвърлите на лъскави етикети. Първото нещо, което трябва да обърнете внимание, е съдържанието. Вижте какво съдържа, какво количество го съдържа, каква чистота го съдържа. Много често може да попаднете на продукти, които съдържат въглехидрати, които съдържат прекалено много отцветители, овкусители. Или пък другата крайност, продукти, които съдържат съвсем малко активни съставки, като много малко количество аминокиселина доза, неадекватно съотношение на аминокиселини в доза. Много е важно да обръщате внимание на всички тези неща. В моя раздел във форума може да прочетете много повече. Разисквали сме общо взето почти всички възможни категории продукти и за в бъдеще ще продължаваме. А с тези серии ще ви запознаваме с базовите категории продукти. Казах от самото начало, аминокиселините комплекси се делят на няколко вида. Първите са стандартните, тъй наречените комплексни аминокиселини. Това са най-базовите аминокиселини продукти. Обикновено повечето от тях са в големи разфасовки, сравнително евтини са като цена, могат да се прилагат по всяко време на деня, според вашите нужди. Плюсът на аминокиселините продукти пред белтъчните, чисто белтъчните продукти като протеини, е, че те директно се усвояват в храносмилателната система, т.е. стомах, тънки черва, а не преминават разграждане както протеина и след това отново използване на аминокиселините. Това до някъде е преимущество, понеже малко или много всеки организъм има един капацитет за преработка на белтъчини и като се достигне този капацитет, белтъчините не се усвояват адекватно. Така че аминокиселините продукти са идеалният избор за междухранения, както и в допълнение към храненето за увеличаване на аминокиселините стойности. Типичните аминокиселини продукти, които ще видите, са съдържание на всичките есенциални, неесенциални и полуесенциални аминокиселини. Аз лично препоръчвам тези продукти в комбинация към храната. Така ще увеличите аминокиселиното съдържание. Примерно, ако нямате достатъчно месо към дадено хранене, може да вземете аминокиселини заедно с него и така до някъде ще компенсирате недостига на качествени белтъчини. Също така тези продукти не са скъпи като цена, може да си ги позволите, стигат за доста време, зависимост от консумацията. Единственият недостатък е, че понякога хапчета може да са големи, трудни за преглъщане. Важното при избора на аминокиселини е да видите от какъв източник са.
Има стандартни, които са суроватъчни аминокиселини. Има и други варианти, които са примерно тези, които са от телешки. Лично аз бих препоръчал суроватъчните аминокиселини, като е много важно аминокиселините да са в свободна форма, да не са просто хидролизиран протеин, който е в комплексни протеини. При избора на комплексни аминокиселини най-важното е да обърнете внимание на цената и източник, от който са извлечени. Аз препоръчвам суроватъчни. Телешките също така са добри. Някои хора ги усещат много добре. Много от тях са с високи количества витамин B12 добавен към тях. Това също е добре, защото се извличат от черния дроб на животното. Важно е качеството на суровината и като цена да ви излезе сметката. Другият тип аминокиселини са така наречени специализирани аминокиселини. Примерно този продукт на преден фон излизат само есенциални аминокиселини. Тоест в продукта се отделят само есенциалните аминокиселини. Като защо го правят това? Реално човешкият организъм може да изработи сам много голяма част от аминокиселините, но има такива, които той трябва да се набави чрез храна. Много от продуктите съдържат само есенциални аминокиселини. Като може би това е по-добрият избор за напреднали, които имат стабилен хранителен режим и нямат нужда от комплексни аминокиселини, могат да вземат специализирани само есенциални аминокиселини, които да приемат преди или след тренировка или между храненията. Много важно е при избора на есенциални аминокиселини, както ще видите, това е съвсем различен продукт също, това е различен продукт, да обърнете внимание каква е специализацията на продукта. Тоест, има различни продукти, които отделят дадени аминокиселини с определена цел, има така наречените силка минус, има така наречените пъмпа минус, които са въз основа на аргинин, заедно с допълнителни аминокиселини, които да подсилят неговото действие за напомпване. Има микронизирани аминокиселини с бавно освобождаване. Има общо взето всякакви варианти. Аз лично препоръчвам избора на продукта да съдържа есенциални аминокиселини, не просто комплексни, есенциални, с възможно най-малко количество изкуствени отсветители, подсладители и тем подобни, защото в крайна сметка това е нещо, което приемате на всекидневна употреба и не е препоръчително да се прекалява с допълнителните съставки. Друг вид аминокиселини са така наречените течни аминокиселини. В повечето случаи те също са комплексни, т.е. те са подобни на първите, които са описани. Преимуществото на тези аминокиселини е, че се усвояват изключително бързо. В повечето случаи те са просто хидролизирани, които веднага попадайки в тялото се усвояват за броени минути. Буквално може да се приемат непосредствено преди или след тренировка. Преимуществото при тях, че са също така много лесни за употреба, концентрирани се. Лошата страна е, че до някъде са скъпи за количеството, което съдържат. Също така съдържат консерванти, за да се съхрани състава им. Най-интересните и според мен най-пълноценните са аминокиселините в разклонена верига. Аминокиселините в разклонена верига съдържат левцин, изолевцин и валин. Това са трите аминокиселини, които са от първостепенно значение за функциониране на мускулатурата. Те попадат директно в работещите мускули. Най-важното, което трябва да знаете за тях е, че самият прием на аминокиселини в разклонена верига води до много сериозни метаболни последствия в организма, които са във ваш плюс. В частност става въпрос за активиране на протеинова синтеза от левцина, за до някъде претъпяване на мускулно разграждащите процеси, иницииране на мускулно изграждащи процеси. БЦА са изключително подходящи за нисковалихидратни диети. Почти всички състезатели и професионално занимаващи се, а даже и много от вас употребяват БЦА, както между храненията, така и преди и след тренировка. Ползите от аминокиселините в разклонена верига са огромни. Аз лично употребявам, те са моят избор от всички тези. Усещат се много, особено когато въглехидратите са ниско и трябва да правите тежки тренировки. БЦА е незаменим приятел в това отношение. Увеличава издържливостта по време на тренировка, увеличава капацитета, който може да извършите, мускулатурата е много по-твърда, много по-заредена. Също така приема на БЦА стартира протеинова синтеза, приема на БЦА също така и
задвижва механизми, които карат тялото да използва повече мъзнини, като енергия, отколкото аминокиселини и мускулна маса. Така че БЦА са, може би, най-важният избор от аминокиселините продукти. Каква е разликата между някои от тях? Има стандартни БЦА, които са на капсули. Това са трите аминокиселини. Принципно аз препоръчвам между 5 и 10 грама БЦА. Единственият недостиг на хапчетата е, че може много трудно да си ги набавите, понеже трябва да приемете между 10 и 20 хапчета. Ако все пак предпочитате по-малки дози и не може да разтваряте аминокиселините, това е вашия избор. За всички, които предпочитат да приемат по-големи дози аминокиселини, както и по време на тренировка и преди и след тренировка, избирате продукт, който е на прах. Първо, защото получавате много по-голямо съдържание за парите, което давате. И второ, защото продуктите на прах се консумират много лесно с вода по време на тренировка. Примерно това може да една доза да разтворите във вода и да приемете по време на тренировка, като повечето от тях са овкусени и са много приятни на вкус, независимо от това, че неовкусените БЦА са отвратителни. Така че има толкова разработени подсладители в момента, че това не е проблем, самата консумация. Обаче трябва да обърнете внимание на следното нещо. Освен съдържанието на БЦА, има продукти, които самите БЦА са в различно съотношение. Типично съотношение 2 към 1 в полза на левцина. Има някои продукти, в които левцина е в много по-голямо количество и съотношението 8 към 1 към 1. Защо е това? Просто много от последните изследвания сочат, че левцина е най-есенциалната и най-важната аминокиселина за вашия организъм, така че те увеличават драстично неговите стойности вътре. Може да ви се стори, че такива продукти са по-скъпи, но това е с определена цел. Така че каква е равносметката от днешния избор на продукти? БЦА са най-важните, номер 1 като функционалност. След това са специализираните есенциални аминокиселини и на последно място, но не и по важност, са комплексните аминокиселини. Ако трябва да ги групираме по ефект, може би аминокиселините в разклонена верига са най-ефективни поради съдържанието на най-есенциалните аминокиселини. След това следват есенциалните и след това следват комплексните. Ако сте на бюджет, все пак това е значение за много от нас, препоръчвам ви обикновени комплексни аминокиселини, примерно чернодробните аминокиселини, това са идеален избор, или суроватъчни такива. Ако търсите оптимални резултати, задължително аминокиселини в разклонена верига. Какъв е препоръчителният прием? За аминокиселини в разклонена верига препоръчвам да се приемат преди и след тренировка, между 5 и 10 грама, както и между храненията 5-10 грама. Какво ни дава това? Консумирането на аминокиселини в разклонена верига между храненията поддържа протеиновия синтез, поддържа мускулната маса, като същевременно не води до типичните процеси, асоциирани с приемането на храна. Така вие обостряте инсулиновата чувствителност, оставате вашия стомах да почине от храната, но същевременно поддържате и зареждате мускулатурата с най-есенциалните аминокиселини. Естествено, преди и след тренировка е най-важен приема, особено преди тренировка. Много от нас приемат и аминокиселини с разклонена верига по време на тренировка, заедно с водата, примерно. Другия вариант за прием на комплексни аминокиселини е с храненията. Може с всяко хранене да добавят по 2-3 таблетки. В края на деня ще съберат около 10-20 таблетки. Това ще увеличи не само общия прием на белтъчни, но и самото качество на белтъчен прием, което също е от значение. Така да направим равносметката за днешния епизод. Представих ви аминокиселини с разклонена верига, течни аминокиселини, есенциални и комплексни. Аминокиселините продукти са в основата на всеки хранителен режим. И ако трябва да си направите бюджет, задължително аминокиселините продукти трябва да са на първо място. Личният мой избор е аминокиселини в разклонена верига. За повече информация посетете раздела във форума, хранителни добавки, ревюта и отзиви. Всеки от вас може да зададе въпрос, аз отговарям. Надявам се да сме били полезни с практична работеща информация. В крайна сметка, важното е да си помагаме и взаимно да напредваме. Рубриката за хранителни добавки не е спонсорирана и по никакъв начин не е обвързана с рекламодатели, дистрибутори или вносители на хранителни добавки.
Нашата основна цел е да дадем на вас практична и ползотворна информация. Мненията и анализите, представени в рубриката, изцяло отразяват нашите виждания и нямат за цел да рекламират или да ви подтикват да купувате конкретни продукти. Отново сме в рубриката за въпроси към предаването и към мен, Цецо. Днес съм подбрал два въпроса, един от които е от Костадин Коцев. Костадин пита: първо да ви поздравя за страхотния първи епизод, поредите продължавайте. Мисля, че е добре да поговорите по темата изгарянето на мазнини с минимална загуба на мускулна маса, т.е. да разгледате видовете кардио, кои са най-добрите, времето за кардио, храна преди и след кардио, добавки преди и след кардио. Темата може да бъде установена в по-нататъчните епизоди. В интерес на истината, в следващия епизод сме ви подготвили много интересен тренировъчен сегмент с интервални спринтичания, така че очаквайте още тогава. Днес ще отговоря на този въпрос така. Най-ефективното кардио са интервалните спринтичания. Типичните тичания, въртене на колело по 60 минути в залата не вършат добра работа, определено. Така че най-добре отидете на открито, може би на стадион или в парк, направете между 5 и 10 експлозивни максимални спринтови отсечки с бавно връщане. Това е добра интервална тренировка, когато ще изгорите повече мазнини, ще придобиете реално функционалност, някаква реална двигателна активност, която ви прави по-бързи. А не просто да седнете на колелото, да гледате телевизия и да въртите 60 минути. Нищо лесно не е ефективно, помнете това. Относно добавките, препоръчвам 45 минути преди кардио към 2 грама L-карнитин тартрат, към 5 мг юхимбин хидрохлорид, също така омега-3 масни киселини, конюгирана линолеева киселина, по 3-4 грама на ден заедно с храненията. Задължително 30 минути преди тренировка между 5 и 10 грама верижно разклонение аминокиселини. След тренировка отново верижно разклонение заедно с протеин. Въглехидрати преди и след тренировка никакви в рамките на 1-2 часа. След като мине това време, може да заредите обилност с някакво основно хранене. Вторият въпрос, който съм подбрал, е на Николай Петров. Ники казва: първо искам да спомена, че това, което правите е страхотно. Помощта, която ни оказвате, посетяването е незаменима. След сайта ви редовни и доста полки съм си извадил от него и резултатите не закъсняват. Второто, което искам да попитам, дали може да се споменава в предаването и суплементацията, която използвате и предлагате пред тренировъчните и след тренировъчните шейкове. Ники, това е много добър въпрос, защото е точно в моята сфера. Оптималният прием, който препоръчваме, е следния. Независимо от целите ви, между 30 и 45 минути преди тренировка, 5-10 грама верижно разклонение аминокиселини, между 1 и 2 грама цитрулин малат, между 1 и 2 грама бета-аланин, също така глутамин 5 грама и L-карнитин 2 грама. След тренировка, между 20 и 30 минути след тренировка, не бързате да пиете шейка веднага след като ще изчакате 20 на минути. Доза суроватъчен протеин, също така между 5 и 10 грама верижно разклонение аминокиселини, 5 грама глутамин, между 3 и 5 грама креатин монохидрат. Това е достатъчно. Това са най-базовите неща, които може да приемете целогодишно. Не е нужно да зареждате с креатин по 20-30 грама на ден. Вземете между 3 и 5 грама всеки ден в продължение на месеци. Бета-аланин по същия начин. 2-3 грама на ден дълъг период от време. Цитрулина и той така. Забравете за тия зареждания по 5-10 грама на ден. Това се прави с рекламна цел да се продават повече продукти. Работят добавките, но все пак ги приемете разумно и си правете някаква сметка, така че да ви стигнат за максимален период от време и да са максимално ефективни. Това приключи днешния епизод на Супер сериите на Body Constructor. Надявам се да сме били интересни, поучителни и най-вече да сме допринесли за вашата мотивация. Искам да изкажа специални благодарности на фитнес и там Мусагеница за предоставените условия за снимане. Не забравяйте, междувременно, докато чакате следващия епизод, да се сабскрайбнете за нашия YouTube канал, за нашия VBOX канал
фен страницата ни във Facebook и посещавайте редовно bodyconstructor.com за най-полезната и актуална информация. До следващия път от мен, Цецо. Чао!